бай, брадър! Има с какво да ви изтезават! Говори ваш бай, брадър! Ало, са квартиранчичи! Ей, репи такива! Днес е финала на сезона на баш бай, брадър Джейн 12! Златке, какво? Ти по принцип не трябваше си тука, ама толстек, щото с твоите знания, бая ми джигна рейтингите този сезон. Да, това защото много ме обичат хората, бай, брада, защото съм так. Ай, Джима, не се възгордявай много, ма! Кифло Силиконова! Знаете ли, що възставих точно баш вас тримата? Защото ние сме най-петените! Анархия, наркотици и секс! Това е истината за България! И сме так като цяло, освен кът си ей тъпанар! Айде сега, бе, Злати, нека я да съм так. Не, ти не си так, ти си тик-так! Той е ток, ти си пок, врък, ти си фък, ти си чук! Защо ме обиждате? Аз обиждам ли ви? Амчи големи си галфони, бе! Оставих ва, щото сте с по един медальон и ми излизате най-ефтино! Колебая се само кой от вас здравници да спечели. Зато и ще ви отпира два въпроса, за да решу. Значи според мен като цяло, преди 70 си, ще си... Вече знам как говоря. Аз говоря. Тъпанар! Ей, тъпанар! Ей, тъпанар! Въведи го, бе! Поте, кажи си сам на мен. Значи според мен като цяло най-много заслужава спечели Фънки. Защото е много так, забавена така, так. И аз съм и като цяло е так и не ме дразни. Не, аз го дразна. Обичам те, бе. Обичам те. Знаете, според мен Златито не е права. Чуй си какво си казвам. Според мен тя заслужава да спечели бай брадъра. Защото тя е умна. Тя е пръстилта къл. И има много силикон, не е коса. И най-важното, не е конфликт. Да, не съм конфликта. Ей, тъпанар! Ей, тъпанар! Тъпанар! Остави! Тук ми тъпанчето без Злати. Ай, говори да бай брадъра! Бай брадър, стига да е! Мисля, че най-много заслужавам аз да спечеля, защото съм най-красив, свиря на всичко, пея на корейски, танцувам на корейски, ям мюсли на северно и южнокорейски и беля на русско-корейски. Да, и сега ще напия по корейски. Бай, брада, искам яйце от сурдатил, искам яйца от кукутка. Благодаря. Искам зелена еуглена за вечеря. А кой мислите, че според мен заслужава спечели? Значи най-вероятно аз, бай брада, защото ти си много интелигентен и не можеш да ме избереш. Разбираш ли? Точно така! Тъпанар! Защото е интелигентен, няма да избере теб, а ще избере мен, защото съм так. Всички обичат съм так. Обиждам ли? Защо ме обиждаш? Злати, седи се нещо обаче. Кажи! Пич, багата не те обича. Ти го преживя това. Преживя го. Не ще го преживя. И да ме пъсна да го преживя, защото съм так. Да, моля се, цари. Не, така е, багата не те обича. Ей, тъпанар! Защо го кажа? Само аз мога да го кажа. Ей, ти не да го кажа. Такъв си, че ми го казваш, бе, Защо ме тъпанар. обиждаш сега? Ай, тъпанар! Сега! Бай, брадър, обича мен! Защото аз съм рокаджия! А бай, брадър, е сипан стар металист, нали? Не разбрах, че ли, че само използвах, бе, за да стигна рейтингите. Моля, аз съм много объркан, бай брат. Мислих, че съм останал на финал, защото хората ме обичат, а то какво се оказва, че ти ме използваш, така ли? Мен? Не. Абе, мен? Аз съм рокаджия и много мразим да ме използват! Се каче горе, се те разглобя! Значи, бай, брадър, аз съм свикнал да ме използват, ама като цяло така ние так да се причим. Сега! Shut the fuck up! Съгласен съм, бай брат, да ме пребиете, само да спечеля аз. Мен! За мен няма по-голяма награда да пребия къската! Аз съм така! Чакай да се курата в нея! Баш, бай, брадър, в такъв случай аз се отказвам от наградата. Той е тъпанар. Го чакам от 2 месеца да му струша канчето, да му напия мюслито и да му смачкам фасона! Отгоре! Фъки! Ще го да стрелям! Чакай! Застрани го! Аз ще го държа! Това не време! Дай да го застрелям отзад! Фъки! Зате! Обърни ми го да го дупне два пъти спуската! Фъки! Фъки, цял ми го главата проста! Това не време! Това не време! Това не време! Ей, тъпанар, ще изпращам мозъка! Заболя,
Злати? Тя ще спраскам тъпен шут. Фънки! Ще му проста простатата. Аз нямам простата. Злати, падна ти медальона. Аз имам два. Какво? Айде! Много! Точно един бой ми липсваш за финал! Айде сега, шоуменчето, ставай и изчезвай, че малко ми остава да сля и да запукам, да заплюща и да излича! Чакай сега, аз се държах на боя и останах сам в къщата. Аз не съм победител. Ти глух ли си, бе? Изчезвай, че всеки момент тук ще дойдат най-големите минчили! Те ми висяха в къщата през годинче! Те разбрах, може да повториш. През годинче! Чувам това, хората ми гръмнаха. Може ли аз да остана тук? Също, защото и там съм сигурен, че ще спечеля, защото съм с парите от тук. Как да заснема филм? То ще е една късометражка. Виж, аз съм Свърши ли, Степанар, свърши ли? Да. Значи, гран не ме интересува филмате! Изчезвай, че ще трябва да мита къщата, защото като ги знам уния скумри, няма се сетят да ударят и една митла! Това ли е края? Сега ти финал. Аз ще взема се гръмна. Чакай. Очаквай, че това е братът Тичиндол Старс.